Фотограф показва на света чара на българките. Как и защо, как се поражда идеята, това ще ни каже именно Радослав Първанов, който е вече тук в студиото на България сутрин. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Проектът Аз съм българка. Вече предстои неговият финал. Да кажем как се роди той и какво представлява, какво си събрал в него. В него съм се постарал да направя една колекция, в която да събера историческият образ на обектите, които познаваме и тези, които малко познаваме, красотата на една млада усмихната българка, облечена с народна носия. Тоест събираш две в едно. Една красива народна носия и същевременно се умяваш да заснемеш и исторически забележителности. Даже три в едно. И носията, която сама по себе си е код, и детайлът, който носи носията за дадения регион, също носи информация. Нашите зрители виждат в момента на своите екрани част от твоите снимки, които си направил. Колко време ти отне да реализираш този проект и как изобщо се захвана с този проект? Как дойде идеята? Идеята и първите снимки бяха през 2014 година. Преди 3 години? Да, преди 3 години. Всичко започна от историческата възстановка на боевете на Шипка. Тогава си харесах едно момиче, което в последствие съм снимал и в Копривщица на възстановката на Априлско въстание. И тогава и да, предложих. Не, да не би да беше тази девойка в предишната снимка, която беше пред паметник Шипка. Не. Добре. Ако покажете, ще кажа дали е тя. Да. Роди се идеята, предложих и да я снимам в стария Пловдив. Тя от Пловдив и е член на едно от дружествата, които са тези родолюбивите, които правят възстановките. Тя се съгласи и тогава направихме снимки, които се получиха изключително успешно. Бяха интересни за мен, защото аз не бях правил такива тематични снимки и то актово отделени от събитие. И така реших да направя нещо по-голямо. 2015 година се занимавах с различни неща и не успях да реализирам този проект, но 2016 си начертах пътя, плана, момичетата, местата и тръгнах да го снимам. Така до 2016 до 31 декември, в последния ден на годината, аз снимах. И на 31 декември? На 31 в големия сняг, на Етара, снимах Габровка в едно прекрасно място, този възрожденски кът. Чудесно звучи всичко. Наистина се изисква изключително много време, за да хванеш точният момент, за да видиш точно какво искаш да покажеш, защото ти закодираш и послание вътре в своите снимки. Разказвам история, закодирам послание и провокирам интерес към мястото и нашия бит и култура, защото знаем, че доста от културите в Европа, в по-новите държави, са близки, еднакви, те реагират еднакво към близките народи, но тогава, когато видят нашето наследство, те реагират по особено различен начин. Има ли вече реакции от твоите снимки? Тоест, имаш ли ти информация, че някой е видял една снимка и е дошъл точно в този град, защото изключително много се впечатлил от това, което ти си заснел? От началото на миналата година до ден днешен имам такава информация. Имам хора, които са ме питали лично на моята страница, как могат да стигнат до мястото. Познавали са дори момичетата по улицата и тук в метрото. Имам такава информация, което само може да ме радва, че снимките, макар и по медиите или чрез моята страница, достигат до хората и те вече реагират. Проектът Аз съм българка. Има една доста амбициозна цел, която ти си поставил, да стигне чак до Европейският парламент, нали така? Надявам се да достигне до люката на Европа, да. И не само там, колкото се може по-далеч в света, защото смятам, че има какво да покажем, смятам, че рекламата е недостатъчна и че можем да наистина да бъдем различни и това, което е позабравено, да изгрее наново и да обърне хората към нас, вниманието им. Изключително се радвам, че си в нашето студио и то непосредствено след 3 март, нашият национален празник. Снима ли на 3 март? На 3 март бях и на Шипка, бях и в Стара Загора при издигането на 300-метровия трибагреник. Как ги съчета и двете? Трудно, но успях. Духът да било то професионално да отразявам събитието, било то да съм там като българин, чувството е неописуемо и красотата на всичко това, което се случва на това събитие 3 март. Виждаме един кадър, той от 3 март ли е? Далечен кадър на Шипка. Този кадър е пролетен кадър, не от 3 март, виждате изпаренията от пролетните дъждове, а това е всъщност гледката от прозореца ми от къщи. Значи колегите ме заблудиха, Тома Лазаров. Няма нещо... първото, което е, няма трибагреника, който се вее до паметника и това е... Да, пролетен, след пролетен дъжд. След пролетен, на много хубаво място живееш, изгледа е невероятен наистина. Аз живея в рая, това е Габрово. Габрово? Да.
Ех, габровците, така е. Имаш ли необходимост от помощ? Нека да кажем сега в нашия ефир, ако имаш необходимост за помощ, защото тази изложба трябва да достигне до Европейският парламент, което, пак казвам, не е никак лека задача. Финанси, имаш ли осигурени? Бюджет? Всичко до тук съм осигурил сам, от собствените си средства. Имам нужда, разбира се, да речем, реализирането на най-изложба физически може да, мога да го осъществя по някакъв начин, но средствата, които ще са ми необходими за издаването на албума с историческа информация и с всичката история, която съм разказвал в снимките, е това вече ще бъде по-непосилна за мен задача. Къде ще отиде този албум? Т.е. за кого е предназначен по-скоро? Албума няма да бъде средство, което ще бъде направено от държавни институции и то ще стои някъде, ще хваща прах и някой, ако се сети за него. Той ще бъде подаръкът, който институциите или ние като граждани можем да подаряваме на нашите гости от чужбина или... Той ще влезе на пазара, в мрежата? Да, той трябва да влезе в мрежата. Той може да се разпространява свободно и да бъде продукта, който ще рекламира тези места. Виждаме сега снимки от 3 март, нали? Това така? Вече е 3 март 2017, да. Добре, много се радвам, че ни гостува. Продължаваме да следим как ще се развият твоите бъдещи планове за след месец-два, защото тогава трябва да очакваме вече изложбата официално, да бъде ясно къде ще се проведе експозицията и в какъв час. Надявам се пролета, около Лазаров ден, примерно, или някой друг празник, свързан с жената, да бъде свързан. Мястото, мога да кажа, нали, на Прима Виста, че ще бъде, може би, София. И идеята е да събера всички 23 момичета с двете деца тук и да са облечени с носи пред изложбата. А защо не да ги доведеш и тук при нас, може в нашата да студия? При вас. Благодаря ти за това участие. Радослав Първанов, фотограф, автор на проекта «Аз съм българка», беше в нашата студия.